чипс! На капака на ковчега пише, имаш ли последни думи? Гледаш като кон, брат, като лава, ти си като реква камила. Ей, лава, бе! О, май гад! Бак, това смърди на лайна и грах в едно. А, това смърди на грахови лайна. Или на лайняни грахчета. О, не, това просто смърди на лайна. Мале, това е дрисня в консерва. Омага, омага, това е вътре. Омага, е това е вътре, е това е вътре. Дайте ти трябваше... Бат, е това. Що изглеждаш така, бе? Ти що изглеждаш така? Аз що изглеждам така? Йо, какво става, бой, сега да забравяш в новото видео на Анди Студио. В днешното видео ще правиме сладко срещу люто срещу кисело. И Basically Boys & Girls пред нас ще имаме тези три купи. Отново сме със Синчето, както виждате. Ще опитваме всеки интересни храни. Има японски, американски, корейски, виетнамски. Най-накрая на видеото, който е събрал най-много сладки храни, печели, защото това са хубавите храни. И другите двама ще трябва да опитат от наказанието, което какво е, Линче? Това са някакви мазни, какъв види човек. Искам само да чуете. Тихо, тихо, тихо. Консерва с мариновани буби, бе, брат. Искам да кажа, че вътре буквално има червени. Това ма от нас ще ядат какавини накрая. Не знам дали мога да са живи вътре, надявам се да не са. Това изглежда като тръв за риболов. Знаеш, знаеш как се казва на английски? Silkworm pupa. Пупа, брат! Това е пупа, брат! Това само ти кажа, че ако това го изявам, ще има много пупа, брат. Просто е ужасно. Това е отвратително. Гледайте до края на видеото, за видите, днес ще го ядем това. Искам само да кажа, преди да започнем, че днес цели ден сме снимали фотосесия. Да се оправдай защо е нагримирани на прайд. Да, фотосесия, защото за едно нещо... Абе, другата седмица ви готвиме нещо брутално яко. Готвим ви уникален проект и това ще е най-забавната фотосесия до сега. Другата седмица Лава Бер отбора ви готви страшно вкусна изненада. И сме готови! Месец октомври ще се превърне в месеца на Лава Бер, Кървава луна и Хелоуин. А тази седмица заснехме най-якия трейлър, който сме правили до сега. Трябва да сложим 3 очи на 3 тон. Бързо бъркай! Ради сме, е, брат. И си направихме ужасяващо готини снимки. Съвсем скоро ще ги видите и вие. Трябва ни ръка от скелет. Не от тебе, бе, от майка ти! Пишете в коментарите каква според вас ще бъде нашата страшно вкусна изненада. Лава Бер everywhere, дори в казана. Това да се абонирате, приятели, за канала с камбанките. Нека се опитаме. Нека стигнем 30 000 лайка! 30 000 лайка, Boys & Girls! Айде! Искам специално да благодарим на Lemon Market, които осигуриха всичките супер интересни храни за днес. В Lemon Market също така, освен всички тези готини, интересни и странни храни, можете да намерите и Лава Бер също така. А от тази седмица Лава Бер официално пристигна в верига супермаркет и фантастико! Аре, бе, какво се бавиш пак? Айде, идвай! Айде, конечо! Айде! Фантастико е следващата голяма верига, в която зареждаме нашите първи и единствени напитки Лава Бер! Let's go! Със всеки изминал ден се опитваме да зареждаме все повече и повече вериги магазини. Фантастико има 45 обекта в София, Перник, Ботевград, Елин Палин, Кюстендил и Банкя. Ето хладилника, бе! Баш пред него сме! Айде, накрая снимахме хладилника! Ето ги, приятели, вкусовете на Лава Бер! Танцуваме, чо, let's go! Лава Бер е фантастико! С всеки изминал ден зареждаме все повече магазини, за да изпълним нашето обещание към вас. Лава Бер ще бъде everywhere! Уу! Let's go! И също така, дами и господа, може да си купим! Не знам, кои номера са останали.
желание обаче на здраве на всички, които пиете лава, бе, аре, почвам. А нещо като дама ще избира втора, така че аз ще избира. Искам да кажа. Кай, заповядай. Току-що фотографът от фотосесията ни изпрати снимки. Да, бе! И са брутални. Омага. Бата, тази камера, бахло ми е фанала с оболите в носа, бе. Тази копанка, да, защото избра най-гадният цвят от трите, най-кафеникавия, най-червещия цвят. На мен това не е любимият цвят от трите. Кое? Гадно кафяво? Кой ще е гадно кафяво? Това е пепел от рози, Андрей. Дами и господа. Сладко, кисело, е, не! Е, добре, верно ли на тебе ти се паднаха някакви готини кисели бомбонки на вашето? А това не е ли сладко? Не, не, кисели са, вижте, това са някакви галактически купчета с някакъв мега кисел палнеж. Е, тук, виж какво пише на отзад. Буквално има предупреждение, че ще ти стане син езика. Ти си галактически купети, ме, брат. И както винаги отваря всичко с зъби. Мирише на... Мале, мирише много добре, бе. Мирише на синя лава, бе. Мирише на някаква дъвка. Брайан Цар ми се е паднал люкто. О! О! Жуто, толкова искам да си взема. Как е? Оцени го. Аз поставя нещо ти отхода другото. Хора, иначе това въобще не е кисело. Оооо! Това изглежда брутално. Ясно. Е ти пепел от роза. Това мирише мега яко. Добре, да видим дали ще го направим две от две. Как ти плащаш, бе? Как е? Лично е като тия тренираните кучета за конкурси, брат. Това е много яко. Кое е по-вкусно? Е, това е много по-яко. Добре, ако трябва да цениш целият продукт от това 10 от 10. Общо на купчета да се радвам 8 от 10. 8 от 10. Много високо, много ми хареса. Сили ми езика вече. О, да! Не ли? Да, мачо ти на гривните. О, oh. Искам да го видя, чакай. О, oh my god. О, my god. Скандално. Едно, две, три. Е, голютото. Ес! О, my god. И то не е какъв нов вкус на такис. Вулканичен, брат. Това е вулканичен такис. Това е най-популярните американски чипсове. Де всички съд в YouTube Shorts и ги нагъват и викат No Reaction. Аре, да видиме, моля, направим No Reaction. Яро видиме, да ще направиш No Reaction. Аре, No Reaction. Оооо, не брат. То ме хитна само като го помириш. О, my god, до тука мириш. Помня, помня. До тука мириш, човек. О, искам да си хапна. No Reaction, Саш го изяме то цели. Давай. Оооо. Дем, чух семките и чушките вътре. Дай, за сега, добре. По някое време ще ме удари ли или трябва да го чакам още? Я вземи още едно, две, три. Вземи ги всичките, вземи ги всичките очи. Брат, не знам какво става, това не е люто. Не е люто? Малко. А, малко хитна, малко хитна. Може би в момента сме на първо ниво. В момента сме на първо ниво. Не, това е добре. Минаваме леко, минаваме. Добре, добре, добре. Сладкото е ясно, че е при мен. А дори не е нужно, отваряме тук, виждам леко лилаво етикетче, да нова е милка, сега ще видим. Едно, две, три. А! Какво е това, бе? Какво е това, бе? Джели фрут! Това е такова, дето си го слагаш в устата и го пукаш с зъби вътре. Пукам го! Да, това е течност инсайд. Това е буквално нещо, което трябваше да се падне на Лина. Да, дето отваря всичко с зъби, това е перфектно за нея. Ооо, те са плочета! Водни балони, буквално точно така изглеждат. Грозни, човек. Имаме грозни, имаме киви май. А това се пука. Да. Сигурна ли си? Да, захапваш го. Ма няма ли би излезе? Не, трябва да го захапеш и да го спукаш. Така се прави в TikTok. Ще пробваш го за не, да. Първо грейпа. Айде, let's go. Това не има завършено, бе. Едно, две, три. Няма къде да се. Хорем чу, ще ям пластмаса. Давай, давай. Чакай! Е, смука ли го, бе? Виж, точно и това трябва да се случи. Ба, това между другото, проначало мислях, че е странно, ама е много яко, като тия сочета с новото парченце. Има парченце вътре. Едно здраве. Едновременно. Три, две, едно. Ба, стига, бе, брат. Странното е това. Некъв мехур ти се пука в устата, брат и сега. Много е яко! Е уникално! Има парченца като такова, като лойна пипчица. Стига, бе, сега някой ме повърна в устата. Бе, това не има как да е нормално. Трябва съм честен, бих му дал... Бе, бих му дал
3,5 от 10. Да, това е слабо, много слабо. Бле, обяснете ми, кой ще седне, ще си го вземе това и ще седне наведнъж тия 10 си ги спука в устата и ги изяде всичките. Едно на нула за Анди, yes, Анди засигае човека с имунитета от към ларвите. Спасявам се от червечетата. Господа, добре дошли във втори рунд. Сега... Ето ви трета купи отново. Никой нищо не е видял, никой нищо не е видял. Читър, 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 читър. Тъй като съм читър, аз ще избирам тогава. А, да, да. Не, то ще ти читър, няма избираш ти. Няма какво ще се хръптя, по-разбирам. Кам, но ще се хръптя. Раз, два, три. Айде, Анди, чао. Бреш, бреш, писатия неща, бе. Не, не, ти загуби. Не. Правиш, бе. Беше хартия това, и двамата извадихме ножица. Не, брат, так такава е, ножица беше. Ама, ама, аз бях така, като го клипнеш. Айде, дай пак тяма. Айде. Раз, два, три. Аре, пак заминават, бате. Пак тяло. Защо го правят? Шот си. Бате, шот си е така. Ножица, хартия. Раз, два, три. Аре, бате. Просто избирай до края на игра. Лина ще избира до края на видеото. Този път ще взема зелената. Значи тук що линчето се предскаже, защото сме да, ти го видя, читър, гаден, ти го видя! Значи, оператор зад камерата първо беше в сладкото тука, според мен ще бъде тука сега. Исте да отворим на три просто айде. Всички да видим. Аз ви кам. Едно, две, нула. Две, три. Yes! Лютото е yes! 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 Имам сладко червило, бате! Сладък липстик! Let's go! Аз имам някакви мега кисели спрейове, човече, за устата. 2-0 за Анди, бате! Ами, stay zoom! Само искам ти обясня какво ти се падна тук, защото това са мега люти близалки, които се топят в лют прах. Вадиш близалката е от тук и топиш, топиш, ама в лют прах. Ей, ти още аз искам само да спомена за хората, които не знаят, аз не държа на люто въобще, на мене чипса с кетчуп ми е лют, хора. Това ще ме довърши. Чакай, пише да го раздрусаш, за да му се насладиш максимално. Не! Да, чуеш, айде, чуеш! Не! Чуй, чуй! А на мен ми се падна сладък липстик. Само червило ти липсва. Нека да пробваме. Ти трябва да го ядеш. А това е за ядене, принцип. Не трябва да си го слагаш на дизайн. Това е ядливо червило. Не, не, я пробвай да си го слагаш. Искам да видя дали има цвят. Аз мисля, че трябва да си го сложа, бе. Чакай, чакай, я да видя има ли цвят. Абе, хора, аз мислих буквално, че трябва да си го... Окей, слава по-лъзна. Не, бе, не, бе, трябва, трябва, така, трябва. Не, не трябва. Трябва. Не, не, не трябва, не трябва, не трябва. Така, това е като си, това е като си насреща и цяденеш слаечко и... О, какво е, бра? Много, много хубаво. Много хубаво. О, червилото за мен, айде в джоба. Значи хора, хипер тегло е за дъвчене. Не го... Оооо! Аз съм почти убедена, че това нещо се смуча, не се дъвча. Имаш две люти близалки за ядене, не ми дай съвети, мерси. Оооо! Омага, знаеш какво ми напомня, бе? Това е гигантски от тия бомбон, дето имаш едни фигурки и ги слагаш вътре и е така по-ръща фигурка. О, песчето! Да! Да! Това е пес, но дали не е същата марка? Верно е, че като ния бомбонки в штракалките. Оле, абсолютно същото е. Аз се сетих на кой нещо същото е. Давам му 8 от 10, защото не обичам пещчета. Аз сега ще направя нещо, не виждам. Ще отворя трите мега кисели спрей, ще си ги спрей на и трите на езика, брат. Да, бе! Брат, спрейвам ги и трите на езика си. Ей, йо, мале, това изглежда между другото като киселина, човече. О, това ще ти разяде непцето. Това направо ще ми се разпадне езика. Това мирише на лекарство, човек. Добре, Данка, хайде. Това не ми остана. Ама чакай. Да, let's go! Добре, само моля ви се, не ме отваря. Няма, няма, отваря, отваря. Хубаво, хубаво. Но преди да видите това кисело мъчение, нека отворим няколко мистериозни късметлийски турбички на Mad Max. В три различни размера. За момче и за момиче. Започваме с малките. И гледайте какво става. Игра на не се сърди, човече. Фигурки. Тази мега популярна игра с топче. Малка турбичка за момиче. О, тук има някакви интересни неща. О, да продължавам ли анбоксинга и така. Има сквиши и комплект за оцветяване. Минаваме към средните лъки бегове. Айде да видим какво има. О, тук има някакви пумпали, декоративен пясък, светещи хеликоптери, яки сквишита, изглежда като сквиши жаба, обаче като го обърнеме, по този начин се превърна в син подарък. Не ме виждате, но е време за гигантските лъки бегове. Айде да видиме. Охо, яко, яко. Имаме самолет, образователен DIY комплект за финал, гигантското
За някой момиче, което иска да става мажоретка, да си спортува пластици от цветяне. Най-якото е, че всяка трубичка ви очакват различни играчки и нови изненади. А сега е време за Мега Mad Max Giveaway. Двама от вас ще спечелят микс комплекти турбички. Условията за участие задължително да се абонирате за Andy Studios към банката, да оставите по един лайк и да напишете коментар под видеото. Те вече спечелиха от гивауейта ни. Следващия може да бъдеш ти. Участвайте и късмет. Голяма кръста, голяма. Чай, поведнъж от спрей. Да. Не се олеете. Няма. Не бе. Брат, ще се олееш, нали? Не. Давай, айде, пари! Едно, две, в устата да е, само не е в очите, брат! Едно, две, три. Ще живее ли най-ка? Не, защо? Защото... Пай много! Вие не сте хора, бе! Да, 10-10, правилам. Да. Тя са едновременно ли ще ми ги даваш? Че са това, как са това? А, да, са зъби. Брат, хрумна ми жестока идея. Правим едно предизвикателство специално за линчето в някои от следващите видеа. Различни нива предмети, които да отваря със зъби. И задължително трябва да ги отваряме на пола. Или на тераса. Значи връзваме и ръцете, брат. Връзваме я за стола и трябва да отваря всичко със зъби. Виж тази близалка, човек. Погледнете този прах. Това изглежда като чили прах. Чакай да я пробвам едната, па после ще я пробвам. Не бе наведнъж, бе. Да. Не съм Дани. Ама не, тъгията е са да я оближеш, да я наслюнчиш и да я топнеш у праха. Ма тя вече е топната у праха. Близния я топни в прашоляка да се полепи. Ай, дай. Да полепи гняста. Чакай, бе, верно ли е то? Поставай! Личи ме! Уау, това е отвратително! Дай ми лава бермолата! What the f***? Стига, бе! Ужасно е! Ей, йоу! Личи, ма тя се разплака, хора! Хуста! Линци, добре си? Ей, йоу, чакай! Това е много люто! Това е много люто! Чакай! Е, ти мляко, дай ти мляко! О, thank you! Сръбни си юнашката. Трябва ли да пробвам и другата? Не, трябва. Как бе, дай сега. Айде ще се жертва. Стига, ама верно ли? Уа, това беше ужасно. Дай, искам следващото. Ръката ми! А, тук има прах, между тук има... Дай, аз го вдишах малко топ. Добре, искаш ли да си топна? Няма да... Не, яко. На здраве! Не направихте! Линча! Мизерията тоя рунт! Добре, искате ли да закриваме тоя рунт, да преминаваме към следващия? Мисля, че страдахме достатъчно. А, Линча, да, пробвай и тази. Хора и оператора пошла да умирга зад камера. Това е ужасно. Това е много гадно! Нула! Минус 10! Пора, вижте го! Па ти казвам ти, брат. Това по-му стана, бе. Дай да го махнаме това чаш. Закривай ще го направи. Хора, аз имам прах в млякото. Няма някой пръстенотив спрей, такова е. Ще ми влезне на мен в кривото гърло. Евакуация на мое! Така, изчистихме всички лук. Пак ли ти ще избираш? Ей, минали, аз печелих завинаги. Абе, стига, бе! Добре, сега ще избера пак зеленото, защото там не се е падало сладко сега. Аз ще избера розовото, защото предишния рунд бяхме на това. Ще бъде много обвяз да е това и сега ще е пак това. Според мен пак се надъни на лютото. О, май гад! Наруто! Чушката вътре! Това не е Наруто, това е Налуто. О, май гад! О, what? Абе, хората, много яко, бе!
На мен ми се падна кисела рулетка с кисела краста. Има някакво мистериозно понело. Това за накрая ще го играем. Сладкото е! Ух! Това е! На сладко! На сладко! На сладко, човече! Абе, това са тия бисквитки, ето ги има пиратски сега. Да, точно, точно, точно. Я ги си пи всичките. Край, това е като зърна за кусто. Като куки крисо. Това между другото е усмихната бисквитка, не знам дали ви. Мога много имам. Ма ти го изяде ли бе? Ти го пробва преди да го пробва той. Добре, ще ме бе, не съм. Хубави са. Стали. 5 от 10, човек. 5 от 10, бе. Нищо особено. Бате 6-7. Чай ви им на сакура. Чай бро на сакура бисквитката, бе. Много са сладички. Виж, някои от тях имат очилца. Други от тях са си усмивчици. Това е скандал. Ще го запомним. Хора, този чипс е син. Оу, не! Знаеш, че ще има много силен вкус, като е различен цвят. Да, буквално знаеш, че ще е много гадно и люто, когато е неестествен цвят. От тука мирише, от тука мирише. Ба, това е някакъв Наруто такис, братле. Мирише на гъс***. Ай, закривай! Ама, Линче, ти сама ги привличаш, виж. Виж, че ти си целата синя. По-да привлечеш, бе, човек. Да, бе, господа, на здраве. Ай, сега пак млеко. Това е много вкус, обаче ще се разрева. Давай люто вече! Чакай че... Не! Още прах! Малка му! Ала, не бе, жива си! На вкус не е гадно, но беше изключително люто. Давам му 6 от 10. Дай ми кисите. Айде да играем на тази кисела рулетка, заедно тримата. Let's go! Айде, почваме! Виж как се опитва да е мен. Брат. Как въобще не му се получава. Не ти се получава. Не, аз ще успея! Ама сега трябва да го изплюеш авторитетно. Това не беше авторитет. Да, ето, гледца. Малко ще си помогна с пръсти. Това е толкова гнусно плюеш като кон, брат. Като лава, ти си като някаква камила. Еми, ето е рулетката. Какво си взимаме? И какво е моя рулетка? Чакай, бе, я да прочетем, бе. Така се казва. Не, не. Ето. Имаме зелена ябълка, лайм, диня и някой от тия са с вкус на кисела краста. Така че, не! Теглиме си по две. Не, ай по едно. О, не! При мене! При мене! При мене е динята, май. Зелена ябълка. Това е хубаво. Бата, аз не знам кой е при мен, може да кисела. Сигурно кисела на краса и чаначи. Омага, кисела на краса. Гадно ли е? Ма се повече като го ям и го дъвче и го прегущам и става се по-га... Не бе, готини са бе, дай ще си взема още веднъж, само дет малко лепат по зъбите. Добре, в този рунд Данката спечели със сладкото, така че в момента сме 2 за Анди, 1 за Данката и 1 за мен. Това е лицето на истински победител. Ще ям ларви накрая. Дано. Добре дошли в рунд 4, на мен ми умръзна да избирам първа, така че Анди моля да избирам. Може ти винаги възбираш люто, аз не знам как. Значи аз ще приложа тактиката ми от миналия рунд и съм убеден, че сега ще е розово. Чай, ти просто си избра тази, която беше пред тебе. Да. Между другото, зелената винаги е гадна. Зелената винаги, аз си взема също тази, която е пред мен. Ебе, зелената от миналия рунд беше хубавото. Не беше. Буркан с клес. Не! Сладичко ли е това? Това е маршмело! Това е сладкото! Нали? Това е мега буркана с маршмело! Точка! Мега буркана! Това е буркан пълен с течен маршмело догоре, брат! Чакай, че сега искам да видим. Не, това ще го направя аз! Това ще е лут. О, what?
Това са киселите пуканки, брат! Какво? Пуканки! Не, физически отправи, бе! Това е Sour Patch пуканки, бе! Sour! Между другото, това не е толкова зле. Sour Patch кисели пуканки! Опа! И на мен ли се пада... Не! Горещия чипс! Брат, не. Горещ чипс, хот чипс. Не, не, това е кошмарната. Така, танка. Не. Трябва да изядеш абсолютно целя. Не, размина ми за това. Да изядеш абсолютно. Чакай. Тук вътре има един чипс, да. Хора, само не знам дали забелязвате, обаче кутията на този чипс е във формата на надгробна плоча. На ковчег. Някой си някой забелязва ли това нещо? Да, като ковчег. Това е буквално да, ковчег някакъв. И пише, че вътре... А, ето пише, да. Най-лютата на света тортила с микс от най-лютите чили пепърс in the world. Вайрал продукт, над 300 милиона гледания. Очаквам. Да, ами дай нощ, само така да отворя ковчег. Дай. Не. Това подозирам, че и без зъби ще стане. Споко драки, запасили сме те. Брат, дали ще стигне толкова кашкавал? Можеш ли деликатно с нокът? Да, даже няма да го правя с зъб този път. Да, брат, няма да правя с зъб, да го направя с зъб. Окей. Край! Какво става тука, бе? О, имаш ръкавица! Знаеш ли, що имаш ръкавица? Да, за да не си пипна очите, защото ще не слепея! Да! Има ръкавица! Леле, как ми се размина на мене? Благодаря ти, Господи, благодаря ти! Хора, ще ям чипс с ръкавица, който е толкова лют, че ако го пипна първо чипс и после окоци, ще ми умре окото, бе. Това не бих го отворила с зъби по смъртва. Бас ти, бе, кой е това? Фуста... Опътванията! Как да не умреш? Ето. Сървай! Ето сървай! Не си го получил още, брат! Не си го получил още, трябва да изядеш първо. Имаш човече, на капака, на ковчега пише, имаш ли последни думи? Давай, Данко, цялото. Не, стига, ще получа язва, бе. Не, цялото, бе. На гърба на тъпата опаковка пише риб. Ако не го изядеш цялото, не ставаш. Цялото трябва, бе. Как ще го изям цялото? Ако не го изядеш цялото, не ставаш. И аз ще го изям цялото. Буквално аз ще го изям цялото. Бате, имаш всички млека, аз ме тъй... Не. Дайте да обърнем внимание на опаковката, защото... Абе, яш чипса, бе, брат! Така, сложи си ръкавичка, отвори внимателно, изяш чипса, оцелей поне 5 минути без да пиеш нещо. Тук има на всяка минута колко ще ти е люто, на третата минута очевидно си почти умрял, на четвъртата вече ти става по-добре и на петата ако стигнеш може и да ти е добре. 2-3 минути ще се жертваш, Данка. А, това мисля, че не е добре, го отваряш с зъби. О, Данка, много е люто! Ти знаеш ли, че на мен ми е люто в момента на устните? Да видиш ти, ще отваряш ли повече с зъби, бе? Не си пълна, защото отвори опаковката. Между другото, в момента ли нищо не се прави. Между другото, това е скандално, че нещо сипва мляко. Вате. Човек, аз не... Чакай, бе! Не, бе! Трябваше с ръкавицата! Дай, е от тия идиота, който държи опаковката с ръкавицата. Между другото, Вада, това е момента, бате. Черно като смърта, бе! Той е черно като смърта, бе, бе! Това е скандално! Вие виждате ли колко е дебел слоя от люти неща, които са покрили тортилата? Айде давай, бе! Изяш го! Айде, Данка, бе! Абе, дай на 5-та минути ти няма нищо, бе! Бате, близнах го! Близнах го! И получих дупка в езика! Ако не го изядеш, ще... Искам само да близнах. Не, отказвам се. Близнах го, в момента гърлото ми пари. Не се е... Добре, не се шегувам. Добре, не го яш цялото, поне малко погризни. В момента умирам, искам да го близнете колкото аз съм го близнал и да пресвам. Не го близнете, брат! Не. Дай да го близам. Искам само си добреш езика, отстрани! Добри си езика. Добри си езика. Умре ли? Бъди мъж. Сега отваряхме го 20 минути, мучето. А ще изядеш ли нещо от този? Не, абсурд. Не изядеш нищо от чипса? Нищо няма да изям, брат, не абсурд. Ето това е момента, в който приемам загубата си и ще... И само аз предлагам да пробвам от какъвидите, но това няма го ям, брат. Ай, пробвай, ай, ще не го изядеш ли това? Аз ли? Ако ти го изядеш? Аз ли? Някой от вас моли да изяде някой от тия парче? Ако и ти! Ако ти! Не, аз няма да го изям. Не, ще го изям цялото, аз буквално ще го изям цялото, ако ми се беше паднало. Абсурд. И сега ще прекратиме видеото, защото сега ще свърши всичко.
сега всичко ще приключи. Това беше. Мислехме да има още. Някой трябваше да си хапне малко от това, че беше. Някой трябваше да се жертва за този скъпан канал. Добре, знаете ли какво? Едно, две, три. О, това е скандално, люто. Баци ти, вие не сте, не сте лафрен. Толкова се радвам, че веднъж постъпих разумно в живота си. Ще почва си пъти. Да, аз също между другото. Ето към зад на врата. Дами и господа, преживяхте най-тихите 3 минути в канала на Анти Студио. Аз ще ям какавини след малко, така че гледайте до края. Бато изглежда много странно. Това изглежда като някакъв слайм. Хора, искам само да видите как ще си натопила жичката. Я да видим първа копка. Омага. Как е слаймчето? Аз може да представя да си хора пугани. Да. Като калва е. Омага, време за Sour Patch. Мале, как лепи, позовете това. Време за Sour Patch, пуканки. Не мога да уръжвам на самите чеи, защото сте не ме болят. О, виж, те са шарени, бе. Омага. Леги. Батва е много. Яко ли? Бъртвам. Не знам дори откъдето му. Бъртвам, верно, е кисело, де. Ил, бе! Има вкус на кисели пуканки, ама пуканките са с изтекъл срок на годност. Лютото и тия пуганки да. Се бият в мене, да. Кой ще ме накара да повърна първо. Да. Не знам на кой му е хрумнал този букук, но не става. Нула. Get out. На финала ще ям ларви, така че гледайте до края. Добре, шли в последния трун, сега е ред на Дани да си избере за първи път. Ета, я взимам аз. Ета, розовата, най-крайната. Защо всеки път на мене зелените? Айде, за тебе. Лютичко. Омага! Между другото, само казва, това е Бим Бузел, а те много се старат бомбовите да се гадни. Бим Бузел с пикантна канела, бата. Тези Бим Бузел от глупости, толкова съм се натравила с тях. Ма верно. Как смееш да пиеш вода? Извинете ме! Извинете ме! Ей, лава бер! Какво с***? Добре, да видим, аз стоям! О, what? Yes! 3 на 1 на 1! Отвях ви, бате! Let's go! Дай ми този поп-тарт! Това е поп-тарт, мисли... Ме ми се паднаха някакви замразени кисели радки. Хора, тия са ледени, пипни ли? Ау? Това е директно от фризера. Това е лед! Ако не знаете какво е поп-тарта, това е една от най-известните американски и една от най-известните нездравословни за... Толкова съм го чувала този поп-тарт, никога не съм пробвала. Това е най-популярната бисквита в Америка. Да, и реално е хипер нездравословна. Би трябвало да е ужасна, но нека да видим. Еми, я да видим. Тя, ма гледай какво има, някаква глазурка готина. А хули мирише, не? Марек, като някакъв умрел и съхнал крекера, брат. Буквално е мит. Какво е? Буквално е мит, брат. Мега мит. Буквално не става, брат. Буквално е някакво прашнясало и гадно. Не ми харесва. Като някаква настъпана подметка с глазура е. Не, гадничко е. Добре. Не ми харесва. Аре, аз ще пробвам, а тия преди са се размразили и после ленчето ще пробвам горещите Бим Бузел с канела. Ей, тези пак са покъщи! Let's go! Аре, взимайте си! Хайде от това, юста! О, май гъл! О, това прасна, бе! Това, о, май гъл, о, май гъл, това прасна! О, това е много вкусно! Така ли? Ага! Ма това е много добро. Йом! Ако трябва да съм честен, не ми взема. Между другото, това е изключително вкусно. Това е като някаква киселина, ама е вкусна. Това е може би най-хубавото до сега. Да, между другото, това е изключително вкусно. Колко жалко, че сега ще трябва да опитам замръзнал сок от кисела краставица. Чакай, бе. Не!
Не! Бъди той ми се зъби ги паля. Развали момчето. А! Папе, между това май е пикантно. Яш. Това изглежда като нещо. Яш. Това е пикантно, брат. Не е пикантно, как ще е пикантно? Хора, това изглежда като нещо, което определено не искам да намеря в ходилника си. А, ма... Яш. Ай, помери ще кажа смърдина. Ако не, помери. Смърдина уния дебели. Да, не, яш! Брада, трипл ил. Ба, дай една ларма, ще оправя в костове. Това е нафам ситуация, брат. Та мириш. Трябва да го закрием това с другия капак. О, време е за това, тези ги не съществуват. Не, не, не. Не, не. Да ядеме сега лаврите. Не, не, дай ви муза, чай ще ги отворя лаврите. Лаврите, лаврите. Хайде, линче. О, не. О, не, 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 не. Линче. Ужас. То между другото не мирише никак гадно, мирише на Коледа. Ай, дай, пробвай го. Ха. Воу. Дъвчима. Ще ми викаш мабе. Не, не го изплюе върху лицето ми. Първо това не е гадно. Да. Ами надявам се да кажа същото и за лаврите. Лаврите, бати, ще ми викам лаври. Лаврите. Кажа, ти ми отвора. Не, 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 не. Цял твой консерва с сърни! Саши! Тя си поля! Тя си поля! Защо приличат на плуващи говненца, бе? Една лъжичка като за голямо момченце. Ба, това смърди на лайна и грах в едно. А, това смърди на грахови лайна. Или на лайняни грахчета. О, не, това просто смърди на лайна. Мале, това е дрисня в консерва. О, редко е. Обга, това си живота. Как го върти това да бери живота? Дали си извада едно спред... А, той има крачета! Той има крачета! Той е членесто много! О, те са! Те ни къмша! Те ни къмша! Погледи ме, погледи ме! Сълзите, виждаш ли? Това е само от миризма! Дай това трезер! Давай, дай, аз съм за тебе, брат! Не, чай! Абстрахирай се от факта, че това са... Чакай, искам просто да ги приюта от дома и да видя как ще се почувствам. Да, това са малки круасанчета. Просто ще си ги сложа в устата и ще затворя. Почва. Така, освободихме ги. Да, искам да ги фанеш и да ги си хрускаш. Бате, това дали ще му пръснат малките лайна в устата ми? Дай-ка! Сега ще спукаме една в чинията, видим как ще пръсне и да видим дали е кът някаква гнойка, бе, брат. О, о. О, не, не, а, да, то пръс, а, а, не, то, а, а, не, а! Междуто, вътре не е. О, не, о, мага, но не, ето ги лайната. Лайна, бе. Ето ги, ето ги, и какво? Това са вътрешности. Да, виках му се лайна. Така, отваряме, отваряме. Койка по нея, брат. Отва, о, о. О, мага, това са му говната, бат. Е, ето ги, ето... О, не. О, мага, това е вътре. О, мага, е, това е вътре, е, това е вътре. Дайте ти трябваше... Бате, това е... Бате, това е вътре. И guess what, братле, това не е кайма, бате, това са говна. Добре, взимам ги тия, бед. Айде, човека си. Голям си, бак. Взимам ги тия. Това не може да кажеш, че е хубаво, бе. Хора. Глътна. Голям си наистина. Така, закриваме сега тези лървички. Да, и ги даваме на тим. Дете! Дете! Малко ми се бъде. Напомняме ви да участвате в giveaway-а!
приятели, можете да спечелите от гивове тези уникално готини слайчки, шарени бомбонки на Sour Patch Kids и тази рулетка с всякакви гумени, да знам, някакви гумени линии, мате, от които мога има, нали, кисела краставичка. Втората категория на гивове с лютите неща, може да спечелите този лют на Руто Чипс и този такис. И третата категория е сладката категория, в която ще раздадем два шоколада на Мистер Бист и ето тези пукащи бомбони. Така че пишете, хора, в коментарите коя от категориите предпочитате да спечелите. Трите условия за участие в гивауея са: първо, да се абонирате за канала, харесате това видео и да напишете коментарче. Мога последвате нещо в Инстаграм и ТикТок, мога последвате мене в Инстаграм и Дани в Инстаграм, а от нас, приятели, чао! Чао! Чао!